днешния клип цял ден ще си поръчваме храна от заведения, но ние няма да сме тези, които ще си избират храна. Това ще определя човекът пред нас на опашката. Каквото си поръча той, това трябва да си поръчаме ние. Аз обаче, приятели, ще отивам на училище, така че ще закусвате без мен. Анди ще се включи малко по-късно за обяда и вечерята. А сега, преди да започнем с видеото, имаме голяма новина. Случи ли се нещо супер вълнуващо? Участваме във филм или по-точно в неговото озвучаване. Става въпрос за завръщането на Зайчето Питър в новия филм Зайчето Питър по широкия свят. Това тук е плаката на филма и както виждате, пише озвучено с гласовете на Орлин Павлов, Анди Студио и Александра и Даниел Петканови. Буквално по време на една от сцените ще чуете гласовете в киносалона. Да озвучаваш филм се оказа, че хич не е лесно, но пък беше супер забавно преживяване. Премиерата по кината на Зайчето Питър по широкия свят ще бъде следващия петък на 11 юни. Нашата роля не е много голяма, обаче пък е супер забавна и готина. И сега имаме предизвикателство към вас. Да откриете коя е нашата роля във филма. Стъпка 1. Следващата седмица отиди да гледаш Зайчето Питър по широкия свят в кината. Стъпка 2. По време на филма слушай много внимателно, за да чуеш кои герои озвучаваме ние. Стъпка 3. След като изгледаш филма, върни се тук на това видео и напиши долу в коментарите кои герои озвучаваме ние. Ето ви, Жокер, нашите герои са повече от един. На 18 юни петима от вас, които са познали правилно, ще спечелят плакат. Хора, говориме за филмов плакат в реален размер, като този, който виждате в кината. Лично подписан от мен и Анди. А сега, хайде да започваме! С нещо забавно влог предизвикателство. 5 minutes later. И хора, вече сме на път към нашата дестинация номер 1, където ще закусваме. А тази дестинация е KFC-то на околовръстното. Денят ни започва доста странно, защото кой закусва Кентъки и на всичкото отгоре не си избира сам храната. Ето, наближаваме KFC-то. Тука сме, в дясно. Ето, драйв-тру. Тука сме на драйв-труто. Ето, това е човека пред нас с тази Дачия Дъстър. Хайде, Дачия Дъстър, вярвам в тебе, поръчай си нещо хубаво. Мале, представете ли си са тоя да е поръчал за цялата фамилия за 100 лева, някакво ядане, тук се озорим. Чакай. Здравейте. Ами ние искаме да си поръчаме същото, което си поръча човека пред нас. Ми не помня какво си поръча човека пред вас. Добре, вижте го, запазете го като изненада. Не ми казвайте, аз направо ще си го взема като... Добре, заповедайте да. На вторият. Благодаря. Хора, поръчахме си това, което си е поръчал човека пред нас. Даже няма да гледам, не искам да гледам този човек там, какво си е поръчал. Не искам да знам колко турбички с Кентъки си е поръчал, защото лошо ще ми стане сигурно. Тръгваме, Дачията. Ето, хора, е там сега. Този човек ще си вземе храната. Подготвили сме кешовицата. И дано да не се охарчиме много. Ето. Той плати. Плати, мисля, че даде около 20 лева. Тръгваме. Да видим какво си е взел този човек. Здравейте. Влог ли си правим? Да, правиме си видео. Обаче трябва да изчакате с стрипта около 5 минути. Така ли? Да. Добре. Там са ли? Да сложим ли? Какъвто си го поръча човека пред нас. Значи оригинален. Добре, 19 и 20. Точно познах. Видях, че даде човека май 20-тина лева. Точно, значи ето, заповядайте. Викат ми Дани Снайпера, Дани Зоркото око, веднага разбрах колко пари даде човека пред нас. Благодаря. Стане готово, ще ви махна готово. Добре, супер. И сега си чакаме стрипсовете. Кой друго е поръчал този човек? Освен тия стрипсове има зингер, има кока-кола средна. Картофки няма. Що не поръча картофки, бе? Интересна закуска, до сега не съм закусвал бургер, бонфилета и кока-кола. А между другото, сега за обяд и за вечеря Анди ще се присъедини към нас, защото ще ходим го вземем от училище. Интересното е, че жената на касата въобще не беше изненадана от случващото се. Явно вече се свикнали на странни влогъри, което ми харесва. България върви към по-добро. Браво! Хайде с мене да ходим си вземем поръчката от KFC-то. Готово ли е моето? Да, супер! Ето! Ето, благодаря! Колата! И така и на вас! Чао! Мерси!
Айде хора, ето е нашата поръчка. Бягаме, бягаме, вече сме с поръчката. Ще се яде. Ще се яде, имаме кола, имаме стрипсове, имаме бургери, имаме всичко. Ха! Няма да останем гладни. Ето имаме зингер. Той човек не знам как си е поръчал буквално всичко, което аз ям. От бургерите винаги си взимам зингер. Гледайте. О, майко. Я да пробвам едно филенце, макар че са топли. След малко. И така, след като се опарих, че я опитам този зингер. Охо! Това е първата ми хапка за деня. Закуската ми. Много вкусно, страшно бургерче, браво! Хора, искам да ви кажа, че съм супер доволен от избора на този човек. Много вкусно ще си хапна. Сега хора, деня продължава и следва обяд, но преди това отиваме да вземем Анди от училище. 3 hours later. И сега хора, е вече време за обяд, обаче вижте кой е тука. Ето ме, приятели, здравейте, току-що ме взеха от училище и сега нямам търпение, защото умирам от глад, не съм ял целият ден и ще отиваме на Макдоналдс. Надявам се, или ми се паднат картофки, или ми се падне бургер Мак Чикън или фиш бургер. Тръгваме към Макдоналдс и да видим дали Анди ще има късмет с неговите предпочитания. Аз между другото най-обичам Мак Тост. Това е оня сплескания сандвич, който изглежда най-тъпо от всички. Едно като подметка е така смачкан. Не го бях чувал. Айде напред към Макдоналдс, че огладняхме. Искам само да ви кажа, че след като се наобядваме с Дани, ще отидем до офиса Sunday Heavy, защото ще запишем едно много яко видео, което според мен много ще ви хареса. Аз също много се вълнувам, така че продължайте гледате видеото, за да разберете какво ще снимаме в офиса на Sunday Heavy. Ще бъде много, много готино. Мале, Анди, човек. Много ми е интересно, какво ще му се падне? Ще бъде много интересно, защото буквално в колата пред нас може да има някакво дете, което да си пръща детско меню с картофи и дори някаква играчка от пътот. И сега разбира се, дойде момента не геймър да си каже за неговия канал. Хора, днеска в 7 часа вечерта може да очаквате новото ми видео в канала, в което ще играеме Brawl Stars. Така че ако ти си фен на Brawl Stars, днеска в 7 те чакам в не геймър. Съпто APG. А пък моят клип, приятели, е в 6 часа. С кой бе, Анди? С Дидо Ди, приятели, който ме учи да играя Minecraft Egg Wars. Айде, наближаваме, ето го Макдоналдса. Ето, добре дошли в Макдоналдс. О, Анди, слизай да натиснеш бутона, но сме далеч. Слизай. Мишън акомплишт. Сега ще тръгнем без него. Чакай, бе, ще ме прегазиш, бе. А, има човек, ето го. Здравейте. Искам същото като този човек. Какво ти си поръча човека пред нас, ако може това да си поръча? Просто не трябва да снимате. Не трябва. Просто не трябва. Не ни дават да снимаме. Ами, какво те поръчал човека пред нас? Детско меню. А, детско меню, верно? Детско меню. Добре, това е. Просто същата абсолютно поръчка. Хора, минахме доста тънко тук, само с едно детско меню за 7.50, както виждате бележката. Имаме играчка с малки картофки, мисля, че кока-кола и чизбургер. Чизбургер. О, доволен супер ли си? Да, доста добър обяд. Здравейте. Здравейте. Играчката пива да бъде. Ами, която вземе човека пред нас. Същата играчка. Много странно ни гледат хората, като казахме и двамата играчката пред нас, която взе човек и всички така ни изгледаха. Какво се случва? Благодаря. Чао, чао. Чао, чао. Айде, Анди. Unboxing. Честито ти детско меню. Човек, как се случи това? Буквално го предвидихме. Буквално предвидихме хора, че ще има детско меню. Добре. Паркирах. Какво бе? Мале. Какво? Изгласи тук ябълковия сок. Добре. Играчка на SpongeBob! Какво е това, бе? Супер герой! Я видиме каква играчка си е избрало детето пред нас. Анди, разлял се, вижте хора. Разлял се сока вътре. Виж хора, аз отивам да изпадам. Това е яко, бе! Виж хора, се падна! Ооо, това е той, бе! Супер героя! Аз отивам да махна този плик с излетия сок. Имаме картофки, хора. Това, което много исках. Имаме и бургер!
В крайна сметка не стига, че храната е малко и само има за Анди. И аз ще остана гладен, ми и сока ни се разля. В момента отваряме и чизбургера. Но няма достатъчно храна за мен, явно ще чакам вечерята. Аз поне си имам играчка. Я сега да хапнем малко, приятели. Чизбургер е вече ми любимия сандвич. Хора, аз съм отчаян и гладен. Но поне отиваме към Sunday Habit за нещо готино. Гледайте! One hour later. И сега, приятели, отиваме към Sunday Habit най-накрая, където ще заснеме видео как играем една пълна игра на нашата нова настолна игра, фантастични измерения. Видеото ще бъде публикувано в канала на Sunday Habit All Stars тази събота в 9 часа сутринта. В това клипче ще може да видите как се играе играта от началото до края. Ще ви разкажем за правилата, ще видите какво правят всички полета. Всичко, разбирате ли, ако искате играта или ако вече я имате, това е видеото, което трябва да изгледате. Цената на играта ще продължи да бъде намалена през целия месец юни. Решихме, че вместо ден на детето, трябва да има месец на детето. И това, хора, е нашия подарък към вас. Хора, пристигнахме в Sunday Habit, погледнете как са сетъпнали всичко за видеото. Гледайте каква уникална стена са направили тук с фантастични измерения, книгите ни. Искам само да видите колко зарчета, хора, какво се случва тук. Мърчове и ето това, тук масата, на която ще играем фантастични измерения. Ето, хора, след малко геймплея започва. Камера, осветление! Маса, настолни игри и най-яката брандирана стена на Анди Студио. Приятели, тук що приключихме снимките в Sunday Habit и наистина се получи много-много забавно видео как играхме на най-яката игра според мен, а именно фантастични измерения. Клипчето може да го гледате в Sunday Habit All Stars тази събота, точно в 9 сутринта. Тук що завихме към Доминос и вече сме буквално на 100-200 метра. Добре, аз отивам да поръчам пицата, да видим какво ще поръча от човека пред нас. Анди, ти стой тук, пазиш колата, брат, сме спрели малко на кофти място. А вие, хора, идвате с мен. Хайде, хора! Отиваме към Доминос. Ето го, ето го Доминос. И пресичаме, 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 пресичаме. Здравейте, дали? Може да ми кажете какво сте си поръчали? Аз да си поръчам същото. Правя един експеримент. Една малка пица, каква пица? Шунка класик, добре. И един чопо пай. Супер, много ви благодаря. А ти нали се казваш да? Да. Къде го познам? Аз съм гледал видеята. Верно? Да. Искаш ли си да направим една снимка? Да. Супер, айде. Добре. Ето, ето я, хора, и поръчката и сега отиваме при Анди. О, Анди! Има малка пица. С шунка и кашкавал и чокопай, брат! Чокопай! Да! Базикаш се! Както виждате, приятели, участвате в поредното видео, защото наш фен всъщност ни избра какво да вечеряме. Мале! Виж колко готина пица и чокопай, я да го видя. Са отиваме, хора, към вкъщи и ще отваряме пицата. За мен е пая, за тебе е пицата. А сега, хора, гледайте двете гейминг видеа, които ще бъдат качени днес в 6 и 7 часа в Andy Plays Games и в NeGamer. Анди ще играе на Egg Wars с DDoD, а пък аз за първи път играя Brawl Stars.